Търсиш да си купиш колело втора употреба, няма нужда, защото сега ще ви покажа едно бижу. За цената останете до края на видеото. Ето колелото, това е Velotec планинско колело с алуминиева рамка. Гумите са 29 сола, има вилка GD938, като е с алуминиеви V-Brake спирачки и трансмисия Shimano 3x7 скорости, Shimano Turbo съответно. Цената на този велосипед е само 229 евро, като този велосипед има и различна цветова гама, а именно зелено, черно, бяло, синьо или червено. И имате и 2 години гаранция, предимството на един нов велосипед, което нямате с един велосипед втора употреба. Това колело можете да го закупите от нас на място в град Пловдив, на улица Младежка номер 2 или в нашия уебсайт Sportuvam.bg. Като при нас имате и възможност да пазарувате на изплащане от банка ДСК или TBI с безлихвен кредит.